Най-вероятно пожара е тръгнал при полагането на изолацията заради горещото време, обясни директора на операта Иван Кюркчиев. По време на инцидента в сградата са били администрацията и няколко работници, които извършват ремонт на покрива. Правят изолация. Стъклена вата, асфалтова хартия, махнали са циглите горе и ги от другата страна ги слагат, там където не е успял да загори, от голямата горещина в тази страна тръгва пламък. И в момента, в който чух, че викат пожар, веднага извикахме пожарната и наистина безкрайно много им благодаря, защото се озоваха за няма и 2-3 минути. Пожар е локализиран. Предстои да бъде направен оглед на щетите. При ремонтните дейности явно е допусната някаква нередност. В това сухо време, когато покрива на операто е много пожароопасен, имало е двама работници, които колегите от пожарна безопасност защита населението се евакуирали, не са засегнати. Иван Кюркчиев е получил уверение, че от Министерството ще помогнат със средства по програма Бедствия и аварии. Между другото, сега ми се обадиха от нашето министерство, моят пряк шеф Иленка Михайлова ми каза, че трябва да направим протокол с комисия, строители и ще го изпратим в нашето министерство. По програма Бедствия и аварии ще ни помогнат. Иван Кюркчиев е категоричен, че пожара няма да се отрази по никакъв начин на предстоящите изяви на операта, които ще бъдат на открито.